кажеш, тук се чувствам като дома си, тъй като съм завършил математическата гимназия Иван Вазов. И както се казва, който е завършен, става човек. Живеем в Добрич толкова години и може би, не знам, класният любим по физкултура, някои от другите учители, спомням си ги всичките от Добрич, нещо са да карали в мен, направили са в обучението ми, за да стигам тук чак да стане писател. Второто, което искам да кажа, което Ники пропусна в проникновения си анализ, че това е първата книга, която с референдум е избрана корицата, да ви кажа честно. Нали всички правят референдуми сега. Аз го проведох на профила си и хората избраха тая снимка от желание, другата, която беше с публиката от концерта на Менуор. Глас Рокаджийски, глас Божи го кръсти и така се появи корицата отзад. Аз съм аз в един такъв светълкологийски вид за носка някъра с любел костюм и си очила. Също го харесаха на хората и гласуваха за него. Да, може да се каже, аз съм по-скоро черна гарга, но може да кажа, че съм... Ако костурица го каже, ще да е бяла листовица, черна гарга. Нещо такова. Сега да го кажа. Второ, искам да благодаря на рокерите днес, които направиха ми забравено шоу при това представяне на книгата и които са пукната съвест на нацията ни, които не само по хубави събития, обаче хорят на други събития, където не е хубаво на някои хора, да ни го пожелавам да хорят те там на тия събития. И трето, искам да кажа, че Антония Първанова, Тони ме изненада като дойде и нали, мога да кажа, че няма да се жени, ако някой напише, че ние това го използваме триколката като такава кола, с която си правим сватбено пътешествие, все още няма да се женим. И въпреки, че си имаме различни бракове за гърба си, много се радвам, че тя е тук, защото през годините винаги ме подкрепила, аз не забравям старите ни приятели, както и Енчо Малев, виждам, че е в Акидора. Човек съм, който винаги ги помни и ги тачи и ги уважава. За книгата, какво да ви кажа, 14 глави, както каза Ники, за всеки го по нещо, започва с дилър, завършва с блоковете, с колата, с автографите, която сега щастливо ръждясва в общинския гараж. И се надявам, че няма да катараса съвсем след една-две години и може някой да се сети път да изкара, да отвори вратите да... и да я продадат и да направят нещо полезно и хората да я виждат. Завършва книгата ми е с хепи енд, завършва с ръждата, но започва много щастливо. Обрисувал съм много от хората, които са идвали за щастие в нашия район, които са дошли в България в Каварна, ще ги видите в непозната светлина, невероятна светлина, и Леми, и Джо, и Димайо. Аз казах една случка, но пак да я разкажа. Ние сме първи в интеграцията. Не само от другата, нашите роми ги интегрирахме към хеви метала. И Мартин беше приятел с Джо и Димайо, който имаше баба индианка, а Марта е ром и си говореха на мен, Джипси Брадър. Караха години наред си, караха Джипси Брадър, как си... Имаха си един специфичен език. Най-хубавото е, че представих историята на нашия Добруджански край. 6 май, как се е появено, как се празнува Мидене Рибене Фест, който измислихме, който гледам с него. Няма само случки с музиканти, но има и представяне история и традиции по някакъв такъв по-весел начин. Мисля, че тая книга за няколко часа ще го откъсна от ежедневието, от мръсотиите и мръсотията, която ни се случва всеки ден. После ще се сетите нещо, ще отворите пак. Има красиви снимки, има много хубави портрети и на Дио, и на Леми Килмистър, и на Доро. Уникалният художник Илиан Савков, един от най-добрите в България, направи тези портрети. Искам да завърша, като кажа, че посветих книгата на Димитър Кенчев, мой приятел голям, който почина в Добричката болница преди 2 месеца. Докато пишехме книгата и завърших със съпругата му. Ако не беше, той нямаше да я има, но такъв е живота и затова съм я посветил на него.